Да играем с вас. Не! Махай се. Вие не можете да хвърляте в лона колкото ние. Идвате. Ти пушти по-весело. Ами, аз рисувам дърво. Да, дърво, много е грозно. Какво рисуваш? Ами, правя картинка с дърво. Хубаво, аз ще рисувам дърво. Супер! Ако искаш, после може да я направим като една рисунка, ще стане гора. Добра идея. Може да помниш. Защо? Да, защото съм най-големия. О, аз се скърчвам. Ти ще го разделим? Да. Добре. Мога да играя с вас? Не те харесваме. Мога да играя с вас? Не, играта е само за двама, но ако искаш, гледай. Добре. Друга път можеш с нас да играеш. Но тя косата ти изглежда ужасно. Но тя, искаш ли да ти направя прическа? Да! Не, спри, виж каква грешка направи, бе. Виж колко стъпа тук, трябва да е плюс. Много слеп математика. Защо? Защото така прехвърляш тук, тук трябва да е плюс, обръщаш. Так, Алина, направо си тук една малка грешка, докато си смятала. Искаш да ти помогна? Да, не знам нещо. Все получавам грешния отговор. Не, тези тук може да се използва, че да стане много полезно, може да се използва пеко формулата. Искаш да опиташ? Как беше тази формула? Не се сещам. Пеко формулата беше рави минус P минус C плюс минус корена пак слагаш това вътре под корен квадратен и тук слагаш минус Q. И сега просто слагаш всяка от вариаблите ги слагаш за общите букви. Например, тук когато имаш 3х, това се превръща в пъто, това означава, че тук слагаш 3, тук са 3 по минус 3 по наполовина, плюс минус и тук слагаш също 3. И в корена тук слагаш куто, слагаш плюс 5, защото минус е става позитивно. И това след това просто го...